Така, продължаваме нататък. В случай на необратими нарушения в жизнената сила, следствията, т.е. симптомите на болестта могат да бъдат временно отстранени или облегчени. Опа, чекайте камерата да се включа. Но щом причината не може да бъде отстранена, предишните симптоми след известно време ще се появят отново. И всеки път болестта ще се появява във все по-тежка форма. Изразените отделни състояния, останали след излекуването на болестта, могат да бъдат отстранени с помощта на допълнителни лечебни методи, но в никакъв случай не трябва да се правят опити да се отстраняват преди оздравяването. Например, ако човек е катастрофирал и му е увредено безнадежно стъпалото на крака, то отначало трябва напълно да се излекува човека, а след това, ако не възразява и никакви лечебни методи не помагат, ходилото може да се ампутира. Тук искам малко да коментирам това, което каза симптомите могат на болестта могат да бъдат временно отстранени или облегчени, но щом причината не може да бъде отстранена, предишните симптоми след известно време ще се появят отново и всеки път болестта ще се появява във все по-тежка форма. Например, чувала съм как някой казват, аз имах рак и ходих и ми го излекуваха с билки. Обаче след време му се появява друга болест. Примерно някакво умствено нарушение. Някаква депресия тежка. И тогава какво значи това? Излекува ли я рака с билките? Не. Просто болестта се е преместила на друго място. Нали най-важни са кожата и костите. Пред малко започнах. Кожа, мускули, кости, пикочупова система, бъбреци, черен дроб, бял дроб, сърце, ендокринна система и умствена система. Това е според Витулкас иерархията на органите и системите. И ако ние лекуваме само една от тези системи, само рака в случая, само някакви билки за рак, а не вземем предвид другите системи, т.е. умственото състояние, емоционалните симптоми, жажда, желание, отвращение към храни и напитки, изпотяване, полза при сън и така нататък, страхове, усещания, ако ние не вземем всичко това предвид, то ще получаваме само такъв временен ефект и симптомите на болестта ще отшумят, но самата болест няма да си отиде, защото болестта не е болка. Рака не е болестта. Рака е локализацията или... Айде стига с това рак. Ама напоследък имам такива случаи. Днес ще ви покажа един такъв случай. Кажи с някаква друга болест, диабет, чернодробна цироза. Ако отстраним чернодробната цироза, но не вземем предвид умственото състояние, общите симптоми, ако не вземем цялата картина, симптомите на цирозата може да отшумят, но след време кое е? След черния дроб кое беше? Сърцето ще заболееш, има аритмия, високо кръвно, айде сега хапчета за високо кръвно. Толкова много пациенти всички сте виждали, които пият най-различни лекарства. За диабет това, за високото кръвно това. И аспиринче за разреждане на кръвта задължително. И се получава една голяма какафония. То се получава нещо като, представете си тялото, което има едни... Тялото е под налягане и избива някъде нещо и тия хапчета какво са? Те са запълване с тапа на това, тая дупка примерно. Ама тая тапа не е
колкото и да е, се опитваме да я затягаме, налягането избива тая етапа и след време, нали, като чернодробната цироза, като отшумят симптомите, айде сега високото кръвно. Бам, още една етапа, обаче той избива на умствено ниво или на ендокринна система. Айде хашимото, айде и там хормони и става пълна какафония. И накрая идват тук напълно объркани, умствено оплашени, паникьосани, не са на себе си. Защо? Защо трябва да се случва всичко това? От невежество. Изразените отделни състояния, така, казахме, стигнах до ампутация. Между другото, виждала съм как с хомеопатия се излекува на един от първите семинари. Показаха случай как напълно ампутиран, такъв напълно безжизнен пръст, целия син, обявен за ампутация, се излекува напълно с хомеопатия. Беше или един пръст, или всичките пръсти на ръката. Това много ме впечатли тогава и казах, вау, това е някакво чудо. И после показаха случай на псориазис, човек целия покрит с псориазис, как се излекувал. Но пак казвам, излекувал не означава да се махне псориазис, защото псориазис в началото може да се усили и пак да тече лечебен процес. Ще говорим за това по-късно. Ако организма след възстановяването на вътрешното равновесие не може да въведе ред, да въведе ред в някои части на тялото, значи там са станали необратими изменения и вече нищо не може да се направи. Та има и нива на здраве според Ветулка, за които споменах 12 нива. И ако човек е на най-низкото ниво, там нещата са неспасяеми и има нелечими болести. Що се получава така? Защото това е при възрастни хора, много отслабени след неправилно лечение с алопатия или изобщо нелекувани дълго време, с много отслабена имунна, ендокринна и така нататък системи. И представете си го, той представлява нещо като, ако си го представите като един... какво? Един плат или... Добре, едно сито или една пластмаса, една пластмасова топка. Обаче тази пластмасова топка, тя има дупки, тя не е здрава. Тоест, човека на 12-то ниво, той е една пластмасова топка с дупчици тук-таме. Ние даваме хомеопатично лекарство, обаче той изтича отдолу през дупките. Той не може да се задържи. Няма жизнена сила, която да го държи, разбирате ли? И затова има нелечими случаи. Затова в крайна фаза на рак може да има само палиация. При крайна слабост, при много увредени хора, при които са засегнати много системи и органи. Например, има и увеличена простата, има и увреждане на сърцето, ангина пекторис, има и слабост, не може да става, краката са увредени, нервите на краката са увредени, гърба е слаб, много е гневен този човек. Години наред този гнев го е довел до това състояние. Уринарната система не работи, напикаване има, разширение на кръвоносните съдове, сфинктерите са слаби, не държат. Херния, примерно две операции за херния. При такъв човек е много трудно, като дадеш хомеопатично лекарство и да очакваш резултат. Защото много е слаба жизнената сила, няма за какво да се захване това лекарство. Трябва някак си да стане някаква промяна тук в главата му, да си промени мисленето, за да може тия органи и системи да почнат да действат, ама това ще е някакво чудо, ако се случи. Аз по принцип вярвам в чудеса, аз вярвам, че и нелечимите случаи са лечими, аз съм много оптимистичен човек, но понякога трябва да се примирим с ситуацията, за съжаление. И сега параграф 7. При болест, при която няма ясна възбуждаща или поддържаща причина, която трябва да бъде отстранена,
И ако не виждаме нищо друго, освен болестни симптоми, единствено симптомите на болестта трябва да определят, вземайки предвид възможността за хроничен миазъм и с внимание към придружаващите обстоятелства от параграф 5, там цветята, които причиняват сенната хрема или влажното помещение. Така. Определят средството, необходимо за нейното облекчение. И още повече, съвкупността на тези симптоми, на тази външно отразена картина на вътрешната същност на болестта, сиреч на пораженията на жизнената сила, трябва да бъде главния или единствен начин, с помощта на който болестта показва от какво лекарство има нужда. Единственото нещо, което трябва да определи избора на най-подходящото лекарство. Тоест, накратко казано, тоталността на симптомите трябва да бъде главното и по същество единствено обстоятелство, което лекарът трябва да отчита във всеки случай на болест и да отстрани посредством своето изкуство, така че болестта да бъде излекувана и трансформирана в здраве. Обаче, какво значи тоталността на болестта? Единият начин е да видим просто симптомите и това е единия начин за разбиране на тоталността, но всъщност истинската тоталност е когато можем, представете си тия симптоми са едни точки, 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 когато тия симптоми може да ги свържим с една линия. Тоест да върви една основна нишка през всички симптоми, за да може да схванем същността на случая. Това значи тоталност, не просто симптомите, така разпръснато. И трябва да, и метода на усещането много помага в това, защото виждаме как едно и също усещане се повтаря и в физическите оплаквания, и в емоционалното състояние, и делюзиите, сънища, действото, хобитата и така нататък. И тогава ние не се чудим какво да дадем. Тогава сме много по-уверени и резултатите са много по-добри. И така, какво казва Кен за 7 параграф? Много патологични състояния, които сме свикнали да наричаме болести, в действителност не са болест. Това са безпокоящи човека разстройства на здравето, които е по-правилно да се наричат неразположение. Например, псоричен тип, имащ стомашни неразположения от неправилно хранене, няма нужда от лекарство, трябва просто да започне да се храни правилно. Знаем, че, например, диабет тип 2 може да се лекува и само с диета, нали? Ако има и тук смяна в модела на мислене, ще е най-добре. Но някои болести се лекуват до известна степен само с промяна в диетата. Но всичко трябва да е комплексно. Диета, движение, чисти мисли и чувства, всичко това трябва да е наред, за да има здраве. Пълно здраве. Така, неуспехите в работата, работата, превръщаща се в депресия, несподелена любов и така нататък предизвикват различни патологични състояния и като че ли са причина за болестта. Действителност обаче те са само причините, предизвикващи неразположението. Истинската причина за заболяването е скрита дълбоко, а отвън са само нейните прояви. Слушате ли? Ние казваме, че причината за болестта е стрес. И обаче стреса също не е причина за болестта. Има по-дълбока причина от стреса. Така, стресът е едно такова бързо обяснение за хората, които не са много наясно с идеята за болестта. Обаче, всъщност истинската причина е другата песен в нас.
Шанкара много хубаво го е обяснил в книгата си, след малко ще говорим и за това. Болестта, казва Кейн, се разпространява от центъра към периферията. Така, други неразположенията. Лекар ще изнесе от стаята миришещите цветя, които предизвикват припадък и истерия. Болният от туберкулоза в начален стадий трябва да се изпрати на топло място, но не за да оздравее, а за да прекрати развитието на заболяването и да се почувства по-комфортно. Във всички времена лекарите алопати, не знаейки как да излекуват болестта, групират най-известните симптоми и се опитват да ги отстранят. Този метод на групиране е също така неправилен, тъй като не отчита целостта на човешкия организъм. Обикновено подобна група симптоми се отнасят към един най-увреден орган или система, а симптомите от другите органи и системи просто не се вземат под внимание. Лекар-специалист взема само тези симптоми, които се отнасят до неговия орган и лекува само тях, смятайки, че по такъв начин ще отстрани всички прояви на болестта. Самуел Ханеман нарича тази методика велика глупост. Самуел Ханеман не си е поплювал много и директно си е казвал какво на сърцето. В много случаи човек има болест на черния дроб и сърдечно заболяване и така нататък, и всеки специалист назначава свое лечение, а пациента, преминавайки курса на лечение при всички лекари, умира. Така лекарът може да излекува пневмония, но след това да умре. Запека може да бъде победен с помощта на клизми, чернодробните симптоми могат да изчезнат след голяма доза някакво лекарство, но човека все пак няма да бъде излекуван. Анеманка продължава. Странно как здравомислещия лекар не може да види, че след отстраняването на групата симптоми не настъпва излекуване, а обратно влошава се. Цистите се появяват, защото организма трябва да изхвърли на събралите се в резултат на болестта вредни вещества, и те фистули ще се затворят сами, когато човек оздравее. Или фистулите не трябва да се изрязват. Брадавиците не трябва да се изрязват. Кокошите тръни не трябва да се третират локално и да се горят или да се изрязват, защото те са болестта излиза навън чрез тях. Те са израз на излизането на болестта навън. И когато ги отрежем, ние вкарваме болестта навътре, защото, както казах, болестта е на всички нива. Физическо, емоционално, умствено. На всичките чакри, всичките ни енергийни полета. Това е болестта. Втора е един от случаите, в които няма външна причина за болестта. Човек може да води най-здравословен начин на живот, избягвайки всички причини, които биха могли да предизвикат заболяване и все пак да бъде болен. Ще се появят външни признаци, симптоми, които се явяват външни симптоми на истинската вътрешна болест. Ние изучаваме болестта като нарушение на вътрешното състояние на организма, проявяващо се във външните симптоми на заболяването. Аз съм свидетел на много пациенти, които водят много здравословен начин на живот. Наясно са с духовните закони. Спазват всички правила на здравословното хранене и в момента, в който спрат да се хранят здравословно, айде пак симптомите се връщат. Що? Защото тук няма промяна. Кой знае каква. Тук трябва да стават промените на ниво съзнание, на ниво психика и усещания, за да има смисъл, пълен смисъл от здравословното хранене. И параграф 8. Невъзможно е да си представим, нито може да бъде доказано с какъвто и да е опит на света, че след отстраняването на всички симптоми на болестта
на цялата съвкупност от доловими феномени остава нещо друго, освен здраве, или че болестните изменения на вътрешността остават неизкоренени. Той не е коментирал 8 параграф, направо преминаваме към 9. Защото той е ясен. В здравословно състояние духовната самоуправляема жизнена сила, този двигател, одухотворяващ материалното тяло, организма, властва неограничено и поддържа всички негови компоненти във възхитителен хармоничен жив порядък, както по отношение на усещанията, така и по отношение на функциите. Тъй, че нашия вечен, надарен с разсъдък дух може свободно да се разпорежда с този жив, здрав инструмент, за да постигне най-висшите цели на нашето съществуване. Това е един от най-дълбоките параграфи в Органона. Тоест, тук в този параграф Хайнеман обяснява, Кент обяснява какво е жизнената сила. Жизнената сила е като един генератор, който одухотворява една светлина, която, една енергия, която зарежда тялото. Тялото не може да се движи, да мисли и да чувства без жизнената сила, нали така, без генератора. Това, което го одухотворява и го кара да мисли, чувства, усеща, да говори, да се движи кръвта в органите и системите, всичко това е резултат на действието на жизнената сила. Сега ще се опитам да обясня какво е жизнена сила. Учените, освен за трите състояния на веществата, още тогава, преди 300 години, са говорили за четвъртото състояние на веществото под формата на нематериално вещество или енергия. Ние знаем, че веществата имат твърдо, течно и газообразно състояние, но четвъртото състояние е електромагнитното поле около тях. Всъщност жизнената сила е електромагнитно поле. Осъзнаването на факта, че преди съществуването на материалната вселена не е имало нищо, е умопомрачителен. Тоест, че материалната вселена е създадена от нищо, е умопомрачителен. Но когато мислим по това въпрос и когато след време стигнем до извода, че материята е една от формите на съществуване на енергията, човек лесно ще възприеме идеята за това, че всеки предмет има своя определена енергия. Всичко, което става, има своя причина и предизвиква определени последствия. И тук съм заснела светлината като частица и вълна едновременно. Това, което е отгоре, е вълната. А това тук е частица. И всъщност този закон от физиката доказва, че материята може да съществува едновременно в две форми. И като вълна, и като частица. И на това се опира и начина на приготвяне на хомеопатичното лекарство. Нали, то е в шишенца или във вид на гранулки, но около него има енергия, т.е. то съществува едновременно и като частица, и като вълна. И понеже и хората, и ние сме и частици, и вълни, за да има пълно подобие, на нас ни трябва някакъв метод лечебен, който да лекува по този начин.
Това значи индивидуално и цялостно лечение. Сигурно от часовете по физика си спомняте за двойствения корпускулярно-вълнов характер на светлината. Тоест, че тя се държи и като частица, и като вълна. И тук извадих един материал, в който се описва как учените за пръв път са успели да заснемат това явление, което Айнщайн в началото на 20 век открива. Използвали са иновативна техника и електронен микроскоп, много мощни, най-мощните в света, и ето как са постигнали изображението, което виждате по-горе. Първо го осветили с лазер. Те са осветили с лазер наножичка, което е накарало да трепти. Това от своя страна е накарало светлините вълни да пътуват напред-назад по дължината на жичката. Когато вълните се срещнат, това води до излъчване на частици или фотони. И след това екипа е насочил поток електрони в близост до наножичката, толкова близо, че част от електроните са взаимодействали с фотоните, които се излъчват от движението на вълната по жичката. И така, звучи сложно, но ако се заровим в материалите по квантова физика, ще видим, че всичко това е възможно. И основната формула, която Айнщайн открива през 1905 година, че енергията е равна на масата на веществото по скоростта на светлината на квадрат. Тоест, всяко вещество, всяка материя и това шише тук си има енергия, има си електромагнитно поле около него. Колкото по-инертни са веществата, според Айнщайн, Нилс Бор, Шрёдингер и според всички квантови физици, колкото по-инертно едно вещество, толкова по-материално е то. Колкото по-бързо се движи, толкова по-нематериално става. Тоест, ако един материален предмет бъде задвижен с голяма скорост, ама много голяма скорост, той в един момент може да се превърне в нематериален. Но това се основават и всички тези научно-фантастични филми, не само на това уравнение, на много други уравнения, но това е основното, на което се основават научно-фантастичните филми, в които човек съществува в две измерения едновременно, може да се превърне от тяло в енергия. Гледах един научно популярен филм, в който са заснели как Далай Лама, който е медитирал една седмица, след медитацията от храма, в който е медитирал, се излъчвал светлина. Т.е. той се е превърнал в енергия. И това е доказателство. Учените, това е материал на руски учени. Аз ще ви го пратя линка да го видите. Много хубав материал, обяснява всичко и за то. Връзка между причина и следствие. Продължаваме малко с по-материалната част на този параграф. Кент говори за това, че за всяко нещо си има причина и следствие и че има връзка между причина и следствие, има връзка между нашите действия и нещата, които след това ни се случват. Така и между органите има връзка и има следствие. И че ако нещо се случи в една част от веригата тук, ако я ударим с нещо или я боднем, то тя ще почне да вибрира, нали така? И като почне да вибрира, тая вибрация ще се предаде на всички звена, нали? И затова процесите трябва да бъдат разбирани в цялост. Това означава един процес да бъде разбран в цялост.
Тъй като ако ние разбираме само отделните, само е този участък от този механизъм, или само е този, или примерно само няколко участъка от този целият механизъм, ако са ни ясни, а не ни е ясен целият цикъл, всички компоненти на този елемент, то няма цялостност. А като няма цялостност, няма и излекуване. Енергията не е отделна субстанция, казва Кент, а само една от формите на материята. Само една от формите на съществуване на материята. И тези форми могат да преминават от една в друга. Това, което ви казах за това как може да бъдат превръщани материалното тяло, как може да бъде превръщано в енергия. И, примерно, Христос, учителя Петър Дънов са можели да го правят, да се пренасят на големи разстояния, да се превръщат в светлина, т.е. това е възможно, е напълно възможно. И това е доказателство, че енергията съществува. И по този начин, между другото, всички физици, и Айнщайн, и Бор, и Шрёдингер, всички квантови физици стигат до идеята и доказват на практика, че Бог съществува, доказвайки, че материята, доказвайки, че енергията съществува като една от формите на съществуване на материята. И затова Кент казва, Господ е една от формите на съществуването на материята и той може да твори. Тоест да преминава в други форми, които могат да бъдат възприети с човешките сетива. С помощта на прехода от една форма на съществуването на материята в друга, се осъществява връзката между най-висшето ниво, Бог, и най-нисшето ниво, камъните и микроорганизмите, и обратно. И ако някъде тази верига се прекъсне, цялата система ще престане да съществува като единно цяло. И аз тук се опитвах да рисувам, не знам дали се вижда, защото не намерих такава картинка. И ако това е Бог, в Библията е казано, ден първи Бог създаде небето и земята и водата. Т.е. минералното царство. Във втория ден Бог отдели чрез свода небето от земята. В третия ден Бог създава светлината. Това тук е светлина, ама трябва да ви го кажа, защото не става много ясно. Светлината или енергията. На четвъртия ден Бог създаде тревата и различните дървета и храсти. След това създаде различните животински твари, риби, птици, влечуги. След това създаде бозайниците, ама аз тук съм ги обозначила с просто една животна, една птица. След това на шестия ден Бог създаде слънцето и луната. И на седмия ден човека най-накрая. Тоест на шестия ден човека и в седмия ден Бог си почина. Но с тази диаграма, нали, става ясно, Бог е източника на жизнената сила. Той е енергия. И тази жизнена сила пропива всички неща в на нашата Земя, извън рамките на Земята, всички планети, на всички, на цялата Вселена и на всички Вселени и на всички Слънца. И тази жизнена сила никога не умира. Когато човек умре, т.е. физически, неговата енергия винаги остава. Тя винаги се трансформира. Тя никога не изчезва. Тя преминава в друга форма. Продължава да съществува.
Но ако някъде тая верига се прекъсне, тая жизнена сила, ако Бог тук, тая, примерно, тук отсечка някъде, ако я резнеме, цялата верига рухва. Ни хора ще има, ни камъни, ни нищо. Нито животни, нито растения. Затова казваме, че в духовните книги пише, че всички сме едно цяло, всички сме свързани помежду си. В днешно време човечеството е много болно. И всеки един излекуван пациент е крачка напред в еволюцията, аз мисля. Защото какво е здравето? Здравето са чисти мисли и чувства. А като има чисти мисли и чувства, има хубави излъчвания в Вселената. Ако около всеки се излъчват позитивни вибрации, тъй като всички сме свързани, тези вибрации ще се предадат на всички, на цялата Земя и не само на Земята. И тогава всички ще бъдем здрави. Свойства на жизнената сила. Забележете, че 7 дни, всичко се създаде в 7 дни, сега ще говорим за 7-те, цифрата 7, малко по-късно. Та, така, след това Кент говори за свойства на жизнената сила. Тя има съзнателно градивно начало. Дава и това съзнателно градивно начало е това, за което говорих. Съзнателно изгражда, минава и одухотворява всички същности, без да ги изменя по техния количествен и качествен състав. Дава индивидуалност на всяка субстанция. Какво значи това? Кристалите, дори на един и същи кристал, не са еднакви вътре в кристалната решетка. Това означава, че жизнената сила дава индивидуалност. Ще ви дам един малко по-друг пример. Няма две еднакви хомеопатични лекарства. Ние днеска ще видим това. Днеска или от... днеска ще го видим. Трябва да побързаме. Защото имаме два случая и едно проследяване. Няма два еднакви Арсений Кумалбо. Няма два еднакви Рустокса. Няма две еднакви хомеопатични лекарства. Но това, което ги свързва, е усещането. Тоест, това, което говорих преди малко. Симптоми, симптоми, симптоми накъсани, като минава едно и също усещане. Тогава се вижда по-ясното, по-цялостното тълността и имаме идея, вече не се губим, не се лутаме. Защото общите физически симптоми се преплитат в репертуариума. Има много лекарства с тая сфера на действие, с тая тежест тук в гърдите при кашлица, примерно. Това, което отличава различните хора, са техния умствен модел и усещания. И Шан Кран го е казал, той е правил опити да предписва на ниво, изследвал успешните си случаи и е видял, че тези предписания, които са на база физически симптоми, са много по-неуспешни от тези, които са предписани на база общи умствени симптоми. А какво да говорим за тези, които са предписани по усещане? И така, третото свойство на жизнената сила е възможност за промяна. Ние сме творци на съдбата си. Човек със своите действия може да наруши или да поддържа хармонията в себе си. Един от начините е правилното хранене и другия начин е правилните действия. Може да изменяме и здравето си, в зависимост от нашите действия. Така, извинявайте за това отклонение. Това са снимки на аурата около човека. Виждали се? На електромагнитното поле виждате как дори кръвта, за да се движи по различните части на тялото, тя има ток, учили сме за това. Тоест, дори вътре в самото тяло има електромагнитно поле.
човешката аура, цветовете, различните цветове. На това се базира и приготвянето на хомеопатичното лекарство. Ние сме, които са гледали филмчето по хомеопатия, знаят, че когато хомеопатичното лекарство е в потенция много ниска, да кажем едно C, то има 2-3 цвята аура около себе си, но когато го сфокусираме, т.е. когато отключим скритите жизнени сили вътре, когато отключим, т.е. скритите жизнени сили означава да отключим какво? Някой чува ли ме? Някой ще каже ли какво означава да отключим скритите? Добре. Когато го сфокусираме хомеопатичното лекарство и то става 7 цвята, както нашата аура, и тогава има пълно подобие и затова хомеопатичните лекарства работят толкова добре на всички нива, когато са вярно предписани. Така. Първичната субстанция може да съществува във вид на просто, сложно или комплексно вещество. Нали, просто вещество, примерно кислород, водород, сложно вещество са съединенията и комплексни вещества са по-сложни съединения там с различни химични смеси с много вещества вътре. И така, ако имаме различни части на един организъм, крака, глава, ръце, органи, сърце, черен дроб, бял дроб, нали, всички тези наши органи, ако просто ги сложим е така линейно, нали, дори да са в кръг, ако всички тези органи ги сложим, те ще съществуват ли без жизнената сила? Без електромагнитното поле, което да минава през всички от тях? Ми не, те ще са просто едни разхвърляни органи. Тук е една глава, там една ръка, там един крак. И ако я няма жизнената сила, която да ги обединява, да им дава индивидуалност, да им вдъхва живот, както е казано и в Библията, диханието на Бога ни оживотвори. Ако го няма това, тая електромагнитна сила, това електромагнитно поле, то няма да ни има и нас. И в човешкия организъм най-високото ниво на първичната субстанция са воля и разум, а най-низко са отделните тъкани, казва Кент. Но нали, ние бихме прибавили сега и усещанията, и енергията, ще говорим за тях. Но тези степени непрекъснато преминават една в друга, образувайки единно цяло. Казахме, че клетките около нас, т.е. микрочастиците около нас, наночастици, кварки, неутрино, най-фините частици, още по-фини от тях има. Всички тези частици вибрират постоянно. И ние вече трябва да търсим енергийни методи за лечение, а не материални, не хапчета толкова. Или ако са хапчета, трябва да са заредени енергийно, както хомеопатичните, защото за сега те са единствените хапчета, които са заредени толкова много енергийно, колкото човека е много енергиен. Т.е. за сега не се е появил по-добър метод за лечение от хомеопатията при вярно предписание. Няма ни това си го знаем. Какво ще стане, ако, като говоря за енергийни методи, какво ще стане, ако има такива уреди сега, които облъчват даден орган, те измерват неговото електромагнитно поле и облъчват органа с частота. И според вас, какво ще стане? Това добре ли е? Може и да пишете.
Само да, не е добре ли е това? Никой не казва. Добре. Това е добре. Бих казала, че е добре, но има едно голямо но. Не е цялостно. Защото електромагнитното поле около един орган има едни частоти на вибрация. Има. Тоест, дори частотата, една вълна, тя има частота на трептене и има и амплитуда. И всъщност това, което различава различните потенции в хомеопатичното лекарство, е тази амплитуда. Тя при по-голяма амплитуда, по-голяма при една и съща частота, но различна амплитуда имаме различни потенции. Така, и на нас, когато ни насочват някаква енергийна система, която да енергизира органа, това е хубаво, нали, много по-хубаво, отколкото да пием хапчета. Обаче, пак не е цялостно, защото дори частотата да е спазена, да съвпада с частотата на вибрация на целия организъм, амплитудата е различна. Представете си всички тези органи, всеки от тях вибрира с определена амплитуда. Дори частотата, казвам, да е еднаква, а тя не е еднаква. Пак трябва да търсим уреди, които да измерят цялостната частота на организма, с всички органи и системи, с всичките му тела, видими и невидими. И такива уреди, между другото, четах, че има установени, има измислени. Учените и това са измислили. Обаче, какъв е проблема там? Се установи, че тези уреди много време им отнеме, докато регистрират тази частота и амплитуда на вибрация на човека. Частота на вибрация и амплитуда на цялостна на човека. Много време отнема дни и седмици, т.е. едно снимане на случай там отнема няколко седмици, което пак е някаква пречка. Но това най-много се доближава до хомеопатията и би било следващия добър метод за лечение. И медитацията. Тук още един материал, който може да си го отворите после и да видите